Вероятно, Юсуфа Яфачи няма той да изпълните. Мястото на Локомотив София в елита на българския. Чиряк, остро подаване, всъщност директен изстрел от Франи Чиряк и това беше в повечето случаи пас към далечната града на Венцислав Христов. Тук не разпочва. В наказателното поле сега Вирджил. Вероятно, Юсуфа Яфачи няма той да е изпълнителя на дуспата, сега пък ще стане.